Бургас задръстванията са ежедневие. Но днес причината беше различна. Не ремонти, не катастрофи, а колоездачната обиколка на България. Полицията направи коридор, за да преминат колоездачите. Докато едни бързаха да се приберат от почивка, други станаха свидетели на спорт в движение. За едни това бяха нерви и загубено време. За други – удоволствието да наблюдават истински спортисти.